Здравейте и добре дошли в канала на Water Dragon България. Днес, както сте разбрали от заглавието, продължавам с поредицата Наруто набързо. В това видео ще разберете какво се случва в третия епизод на Наруто. Епизода започва с Наруто, който се събужда и поглежда календара. Там вижда, че денят е отбелязан. След това отваря една кутия рамен и казва, че е специален ден. Наруто вижда лентата за шинобита и решава най-сетне да я надене. После тръгва на някъде, но бива пресрещнат от Конохамаро. Конохамаро го предизвиква да се бият, но се спъва и пада отново. Конохамаро става и му казва да се бият, но Наруто му казва, че бърза за церемония, в която ще стане нинджа. После виждаме Сакура, която също се приготвя за церемонията. Когато излиза, тя вижда Ино. Изглежда не се харесват и започват да се надпреварват. След това вече на церемонията виждаме как някое момче казва на Наруто, че днес е церемонията и няма работа там. Но Наруто си показва банданата и казва, че е успял, а далеч се вижда момиче, което явно харесва Наруто. После Сакура и Ино влизат и Наруто се влюбва в Сакура. Сакура се затичва към Наруто, бута го и отива при Саске, идва и Ино и започват да се карат. После виждаме, че Хокагето и други хора наблюдават Саске чрез телескоп техник и казват, че той е най-талантливия тази година и че е последния оцелял от клана Учиха. В стаята влиза Ирука и започва церемонията. Казва на всички, че вече са генини най-ниския клас нинджи и че ще бъдат разделени на отбори по 3 и ще бъдат обучавани от висок клас нинджа Джоунин. Става време да изберат 7-ми отбор, който се състои от Наруто, Сакура и Саске. Избират и отборите 8 и 10. Отбор 8 се състои от Хината, момичето, което харесва Наруто, Киба и Шино, а отбор 10 се състои от Ино, Шикамаро и Чоджи. Церемонията свършва. След това Наруто пита Сакура дали искат да излязат заедно някъде, но Сакура му отказва. Наруто вижда Саске и решава да се преобрази като него и да иде при Сакура. След това Наруто, вече преобразен като Саске, пита Сакура какво мисли за Наруто. Тя отговаря, че Наруто само и пречи. После Наруто му се прихожда толкова много до тоалетна, че едвам стига до нея. После истинския Саске отива при Сакура. Тя започва да му се обяснява, а той й казва, че само му пречи. Саске продължава напред, за да намери Наруто. Намира го и започват битка, защото Наруто се е преобразил като него. Но Наруто отново му се прихожда до тоалетна. И Саске просто си тръгва. Епизода завършва с Хокагетото и Джоунина, който ще води отбор 7, които разглеждат стаята на Наруто. Епизода беше добър, но нямаше нито напрегнати, нито емоционални моменти. Но за сметка на това видяхме много нови герои, които може би ще играят важна роля за напред в Наруто. Давам оценка 8,15 от 10 на епизода. Целта на това видео ще е 15 лайка. Също много ви благодаря за 16 лайка на миналото видео и за 40 абоната. Да, точно така, имаме юбилей. Още не съм мислил за нещо специално, когато стигнем дадени абонати, но може би ще има нещо на 100 абоната. До следващото видео. Peace!